Причината да ви съберем днес е да ви уведомим, че приключи разследването срещу обвиняемия Бисер Михайлов. Васил Михайлов, добил известност с хулиганските прояви и телесни повреди на територията на град Перник, по който разследването беше възложено на Софийска районна прокуратура. За период от само от 7 месеца прокуратурата успя със съдействието на СДВР, за които изказваме специални благодарности за отличната работа, успя да разпита 45 човека, като внесе в Софийски районен съд материали в обем от 12 тома, с който обвиняемия Васил Михайлов е предаден на съд за извършени от него 8 престъпления, между които леки телесни повреди, средни телесни повреди, закана с убийство, както и хулиганство. По отношение на същия продължава да постъпват и към днешна дата множество сигнали в Софийска районна прокуратура, касаещи други пострадали лица, за които разследванията първо предстои да бъдат образувани, респективно разследване, за да се прецени дали същата не бъде привлечен към наказателна отговорност за други осъществени от него деяния. Като използвам момента да дам нагледен на настоящия казус, е нагледен пример за това, че прокуратурата е безкомпромисна към извършителите на престъпления, независимо от техния семейен, социален статус или място в държавната йерархия, независимо от тяхното длъжност, която вземат. Може да кажете най-стария случай от преди колко време? Случаите, за които сме го предали на съд, касаят събития, случили се от периода ноември месец 2021 година и юни месец 2022 година, като имаме изцяло нов случай, който преди няколко дни постъпи нов сигнал, касаещ служител на ГД охрана, към който обвиняемия Васил Михайлов е отправил закани с престъпление, а именно физическа саморазправа, докато същия изтърпявал мярка за надклонение с държане по стража. Тоест, разберете, че независимо от същия максимално ограничен от извършване на нови престъпления, именно в условията на наследствения арест, отново имаме данни, довели до образуването на ново досъдебно производство, разследването по което и в изключително ранен етап. За всички случаи ли Васил Михайлов е дал обяснение? Конкретно за случаите, за които е дал обяснение, може да получите допълнителна информация, посещавайки заседанията в Софийска районен съд, които предполагам, естествено това зависи вече от конкретния съдебен състав, ще бъдат открити, респективно свободни за вас, които може да наблюдавате процеса пряко и непосредствено. А има ли случаи стари, по които също ми сигнали, за които хората не са съобщавали, докато не е започнало разследване? Имаме множество случаи, част от тях, както ви казах, продължават да постъпват и към настояща дата, като те не са извършени, как така да се каже, в близката седмица, в по-стари периоди от време. Но по всички тях разследването е в изключително ранен етап и както и нямам разрешение от наблюдаващите прокурор да разкрия допълнителна информация, така и към настояща момент просто трябва да спитам множество свидетели по тях. Колко свидетели ще бъдат разпитани? Какво наказание грози Михайлов? Прокуратурата е поискала разпита на 45 свидетели. Ще поиска разпита на 45 свидетели. Извършени са над 10 експертизи и разходите по разследването към настоящия момент са над 5000 лева. Като престъпленията, за които му е повдигнато обвинение, най-тежкото от тях, в случай че бъде признат за виновен от съда, го грози наказание лишаване от свобода в размер от 2 до 10 години. То кое е за каква телесна повреда? То е за средна телесна повреда, извършена по хулигански подбуди. Той има такива две обвинения на две различни пострадали лица.